На 10 февруари започва Култура Бей. Аз съм Димитър Стоянович и първата ни тема е посветена на едно от най-големите имена в историята на киното. Това е операторът Джузепе Ротуньо, който ни напусна преди броени дни, по-скоро на 7 този месец. С професор Божидар Манов и Иван Тонов ще се опитаме да направим така нашето обяснение в любов към една от наистина големите фигури в киното. Това след минути. Ще представим и филмовия фестивал Master of Art, който има свое зимно издание с Найл Тицин. Ще включим и Андрей Колев по скайп. А какво ни е подготвил днес Александър Гюзелева? Здравей, Шани! Здравей, Дими! Аз се намирам в галерия Райко Алексиев. Тук е разположена много голяма изложба на художничката Моника Попова. Тя е живописец, керамик, преподавател, доктор по египтология. По-късно ще разгледаме тази изложба и ще си говорим с нея. Вярвам, че предстои много интересен разговор. Иначе изложбата се нарича Вакуум, но тук усещането е точно обратно. Всичкото е толкова пълно с цветове, че е много приятно и въздействащо усещане. Със сигурност ще гледаме с интерес, а сега отиваме към тепетата, където е Владислав Севов на пряката ни линия. Здравей, Влади! Здравейте! Точно под едно от тепетата съм се разположил в изложбена зала 2019 в Пловдив, където се откри също една много голяма изложба – живописта сега Пловдив 2021. Една изложба, която представя селекция от 24-ма от най-изявените пловдивски живописци и техните сегашни настоящи състояния, търсения, експерименти. Изложбата е част от поредица, която започна миналата с графиката сега. Куратор е Моника Роменска. След няколко десетки минути ще се срещнем с нея самата. Благодаря ти, Влади. Ние тук в столичното студио започваме нашия разговор с Джузепе Ротуньо, Иван Тонев, професор Манов. Още веднъж повтарям нашите прекрасни гости, които са дошли тук. За да кажем, естествено с усмивка и без естествено тъгата е нормално състояние, когато се разделяме с един такъв представител на онази кинематография, заради която сме да кажа, че всички ние се влюбихме в киното. Но наистина, господин Тонев, с вас ще започна. Джузепе Ротуньо, както се казва, не си отиде престъпно млад в никакъв случай. И това е един достойно изживян живот, сравним, може би, с единици. Въобще в цялата, вече колко стана, 120 кусор годишна история на киното. Ами да, достойна възраст не само като години на житейски път, но и като количество филми, като следа, която е оставил с тези филми, защото измежду всичките говорихме с професор Манов преди малко, 80-100 филма е заснел, от тях сигурно има 5-10 шедьовъра. Повече. Или повече, може би, да, зависи от феновете на къде ще наклонат. Но наистина това поколение, като че ли си отиде кинематографисти и киното от моя гледна точка поне страда от това нещо, някакси той беше човек, който казва, човек трябва да прави кино само ако има самосъзнанието, че прави изкуство. И съответно зрителя, който гледа това кино, трябва само да гледа, ако има съзнанието, самосъзнанието, че гледа изкуство и общо да направят симбиозата, която създава филма, създава феномена на този филм. Енциклопедист и ренесансов тип човек, в крайна сметка. И тук наистина трябва да изразим своето огромно преклонение към често задминаваната или подценявана в общата представа на зрителя, фигура на оператора, този самостоен разказвач на истории, абсолютно сравним и съпоставим с фигурата на режисьора и фигурата на сценариста. Това е триединството, триумвирата въобще, от който произлиза голямото кино, а Джузепе Ротуньо беше точно такъв човек. Той доизмисляше цялата киноистория. Да, той доизмисля за себе си. Той разправяше, че всъщност историята на един филм, историята на една и сценарий трябва да бъде пренесена към зрителя с помоста, който създава, който гради светлината. И обратно по същия той мост зрителя да се върне в историята на този филм. Някакси светлината за него беше всичко и
в крайна сметка в годините, в които той основно твори, това е абсолютен факт, защото това е годините пред дигиталната ера, когато без светлина сложно се живееше в киното. Днеска не е точно така. Днеска с телефоните си можем да елиминираме част от светлината, но и част от този мост, по който трябва да минем ние като автори на филма и обратно зрителите като съавтори в възприятието. Негова, например, е парадоксалната на пръв поглед фраза, че аз осветявам локацията, осветявам декора, когато загасим прожекторите. На пръв поглед парадоксално, всъщност, всъщност по този начин той създава сюжета, сюжетно важната част в, в тази сцена, която иска да освети. И така, това са негови тънки, весели мигове от живота, които може би за зрителя нищо не значат, защото ако гледа един филм, примерно с Джеймс Бонд и Джеймс Бонд целува поленото хубаво момиче, светлината няма да е върху момичето, раменете, а върху ръката му, която слага отдолу от леглото под микрофона за подслушване. Но това е само сюжет, нали? Докато има и сложни неща, примерно Апокалипсис, ако някой е гледал Марлон Брандов Апокалипсис, първото му появяване е само един гол череп, но никой не може да го забрави, защото точно в този момент той говори това, което всички трябва да чуят. Затова се вижда, може би, само голям череп и нищо друго. Една от най-легендарните въобще операторски картини в историята на киното. Въпреки това е на Сторар, не е него, на Сторар. Но пак, да, това е тази школа. Професор Манов, аз съм абсолютно съгласен с вас, че по-скоро са доста повече от 10 неговите шедьоври, защото само ако съберем Висконти, Фелини, Стенли Крамър и Боб Фос, и ние вече сме, как се казва, голямата игра. Въобще, един от най-великите, Иван спомена, той е маг на светлината. Защото той е от тази категория гениални художници на екрана, терминът е точен, които рисуват със светлината. Те обожествяват светлината, тъй като, да отбележим, Иван спомена, това е старата школа на фотохимичното лентово кино, където негатив с фоточувствителна емулсия, лаборатория, позитив, тогава се виждат грешките, ако има такива. Сега има цифрови корекции, софтуера е пред теб, в мига можеш да направиш цифрова корекция, да изчистиш каквото не ти трябва или постфактум в постпродукция. Ротуно е велик именно с разбирането, че той е посредника между автора и зрителя, чрез изображението на екрана. Уникален майстор. Това са от поколението, искам да спомена, за да не ги пренебрегваме, разбира се, повода е неговата кончина, но това са великите оператори на 50-те и 60-те години. По това време във Франция Рул Котар, операторът на новата вълна, оператора на Годар и на Трюфо. В Швеция Свен Нюквист, операторът на Бергман. В Полша Витолд Субочински, още много други, няма сега да ги изреждаме, но Ротуно, той започва като фотограф в знаменитата римска студия Ченичита. Има премещи. Аз наистина знам, просто не. Така, не, има всякакви премеждия и 55-та година дебютира като оператор на игрален филм с Дино Ризи, един известен тогава режисьор и снима Виторио де Сика, София Лорен. И оттам той тръгва нагоре в това овладяване на екрана чрез светлината и възможностите на оптиката, на движеща се камера, на фокуса, на композицията. Първият му златен период е с Лукино Висконти, вие споменахте. Бели нощи, Мария Шел, Марчело Мастрояни, Роко и неговите братя, бляскавия Ален Делон, Ани Жирардо, Гепардът след това, Бърт Ланкастър, Клаудия Кардинале, Ален Делон. Това са великите филми на Лукино Висконти от края на 50-те, началото на 60-те години. Тогава Фелини, който по това време дебютира, снима с един друг гениален оператор Джани Ди Венанцо. Той е вълшебника на черно-бялото кино. От това поколение, което е незаменимо. Джани Ди Венанцо е най-големия майстор на черно-бялата графика. И снима всички черно-бели филми на Фелини, в това число знаменитите му Сладък живот, 8 пъти и така нататък, Кабирия и другите. Когато правят първия си цветен филм, за зла съдба Джани Ди Венанцо напуска този свят, и Фелини започва да работи с Джузепе Ротуно. Това е неговия... Много щастлива среща, трябва да кажем. Изключителна среща, защото това е златния период на Фелини с Джузепе Ротуно, когато правят
великата серия от филми последователно, като започват Сатирикон, Рим, Амаркорд, Казанова, репетиция на оркестър, интервюто, Градът на жените пътува. И Корабът пътува. Елена Вева, много обичам това заглавие, красиво. Ето тук Ротуно показва пълната мощ на своето усещане за светлина, цвят, композиция, динамична композиция, планове. Спомнете си Амаркорд. Е така, аз не знам какво да си го спомням. Аз го знам на изуст, съм голям 200 пъти, да. Сигурно, защото това е епизоди, филма на филма. Епизоди, които са удивителни. И тук искам да кажа още нещо. За този синтез между талантливия режисьор, който иначе е самотник, той не може да направи нищо сам, но талантливия режисьор от ранга на Фелини, без Джузепе Ротуно и без музиката на Нино Ротта, филмите на Фелини нямаше да са тези. Тези двамата са до него и създават другия магически свят, в който всички се прехласваме и потъваме. Амаркорд, аз мога да го гледам всеки ден по два пъти. И в тази игра аз наистина не бих пропуснал Стенли Крамер, защото На брега, който е едно от големите постижения, смея да кажа, в операторското майсторство. Но после в Боб Фос, този джаз. Номинация Оскар. Той снима и с Майк Никълс, и с Алан Пакула, и с Сидни Полък. Тоест, когато той отива в Америка, от 59-та насетне вече работи и в Италия, и в Америка, той става, между другото, това е любопитна подробност, става първият неамериканец, който е прият за член на Асоциацията на американските оператори. Те не допускат който и да е. Първият неамериканец, член на гилдията на американските оператори. Номинацията на този джаз. Велик филм, Рой Шайдер и Джесика Ланг. Това не може да се повтори. Такива планове, защото те са преплечени съновиденията на персонажа, неговия вътрешен самосъд, желанието да се реализира, инфаркта, който го следва по петите. И всичко това е направено в виртуозен монтаж на другия велик Боб Фос. Така че Джузепе Ротуно, или както всички му казват Пепе или Пепино, по-италиански, той е втория стожер в екипа на Фелини, когато работят заедно, имам предвид. Същото и при Висконти. Но някак си неговото усещане за кадъра преди да е заснет, той го вижда, композицията, плановете, вътрешния мизан кадър, движението на персонажи, светлинните потоци, които регулира на място и на терен с филтри, с оптики и така нататък, защото той няма тази възможност после на цифровите корекции с софтуера да си поправи грешките. Велик. Господин Тонев, това, което каза професор, естествено, че е вярно, но и нещо друго. Ротуно е страшен хамелеон в подхода си към картината. Как да не бъде хамелеон, когато работи от Десика, което е чист неореализъм, до магията на Фелини, което е чист магически реализъм. И след това тежък Холивуд. Във всякакви жанрове, което е съвсем друга цитивност. Ами, знаете ли, всъщност аз имах щастие да обядвам един път с него преди много години. Блазе. Тогава беше наистина приятно и запомнящо се, но тогава имаше студенти следобедна сесия. Това беше на Камера Имаж в Полша, един от най-големите фестивали. Не, един най-големия фестивал за операторска работа. Имаше студенти следобедната сесия, които искаха да говорят с нея и казаха: добре, какво да направим, за да бъдем успешни оператори? Той каза: какво да направи? Трябва да знаете много. Трябва да знаете всичко. Така, ние не можем да знаем. Не, така, трябва да знаете всичко за себе си. Защото това, което знаете за себе си, ще го изразите с това, което можете от Бога дадено. И нали, всички студенти, че и аз с тях, с подвити опашки, защото рецепта няма. Но хамелеон, по-скоро богата култура, която между другото не си личи на пръв поглед. Когато седне човек да изпие чаша вино с него, се усеща като аура, а не като поток от информация или като желание да те залее и да доминира в това. Скромен човек с голяма същност вътрешна, с натура, с голям потенциал и с огромна следа в киното. Не знам професор Манов какво ще каже, но когато вече тези хора, ето и Жан-Клод Кариер, два дни по-късно си отиват, разбира се, клишето сигурно е една епоха в киното заминава, но въпросът е как магията, която е сменена с забавлението от филма, как и факта, че ето, Джузепе Ротуно каза, когато загаснат светлините, всичко трябва да замре и трябва да отидеш в другия свят, който от екрана стига да го има.
А как ще загасим ние светлината, лампата в хола пред телевизора в днешно време, за да идем в другия свят, дори и да го има? Как ще спрем, спрем звуците, които ни заобикалят, които ни истеризират? Ще довърши Иван за това за хамелеона, в най-добрия смисъл на думата. Как? Защото той като верен и предан работник за режисьора се адаптира към неговите изисквания. Той е съвсем различен при Висконти. Абсолютно. Аристократа Висконти. Да. Съвсем различен. А след една голяма парабола, когато прави и корабът пътува, с тази тънка ирония на аристократичния елит, който го демаскира по съвършен начин, защото разбира, че това е друг филм. Той знае. Тоест, той работи тогава за аристократите на Висконти, и това е от Гепарда и Томазо ди Лампедуза, а после работи с онези на Фелини от и корабът. И дори ако си спомняте много добре, корабът е макет в павилион, снимачен павилион на хидравлика, която го повдига, за да се клати. А морето е фолио, станиол, който вятъра го обдухва, за да имитира вълни, защото това е иронията на този псевдоаристократичен елит на кораба, който пътува. Тоест, хамелеонското при него е като при всеки велик оператор. Той влиза във филма и гледа през очите на режисьора. Той на свое волничи. Той иска да направи най-доброто за режисьорската концепция. И го прави. Това виждаме едно от най-добрите неща. Тази сцена от Амаркорд с танца, това е нещо, което, нали, примерно, те може да... Той е просто обслужване на режисьора. Не, значи той казва негови думи за... Аз трябва да усета психиката и чувствителността на режисьора. И ако те са близки до моите, всичко останало е много лесно. Ми абсолютно прав. Не, аз тази сцена специално наблягам на нея, защото това е между отделните снимки, между отделните епизоди. Това е абсолютно импровизирано, което се превръща в една от... Пуанта в филма. В една изключителна пуанта. Подобно на Седмия печат, финала, който е, нали, така съвсем импровизиран. Но при Фелини, при този гений, импровизациите при Фелини са на нивото на съвършения текст, който може и да не е измислен предварително. Защото неговата импровизация на терен, той се съобразява с актьора, с времето, с обстановката, декора, ако щете, дори се съобразява с настроението на актьора преди снимките. А гениалният оператор Утуно усеща всичко това и той гледа през обектива на камерата с очите на режисьора. Това е магията. Което е много странно, защото за това, което говориш, има сцени, в които Фелини кара Мастрояни да брои. Какъв е текста, ми пита Мастрояни? Той казва, няма текст, и само брой. Уно, дуе, тре, кватро. И после при една синхрона ще го направим. Какво да снимаш на това? Как да влезеш в историята? Страшна работа. Впрочем, всичко това, което го говорим, е с такъв възторг, оправдам напълно. Аз съм пленник на Рутуно и на неговата школа и операторите от това поколение. При толкова талантливи хора, то става лесно. Там е работата. От тук е голямата непоносимост към тези гении, че те го правят лесно. Непоносимост, не знам. Трудно е. Хубаво, аз малко преигравам, защото в тези... непосредствения винаги завижда на талантливия, но това е история стара като света. Не, любопитен факт е... Мотър Тисалиери. Примерно. Доналд Съдърленд в Казанова не може да понася Фелини. Ами не може и той. Но пък правят страшен филм. Ама той е хубаво, че не може да го понася, понеже персонажът му е такъв ненаситен и не може да го понася. Еми, това е да обобщим. Какво да кажем? Ние, както се казва, изнесохме своя поклон пред една голяма фигура, която ще ни радва винаги. Сигурно това е достатъчно, защото ако се опитаме словесно да заменим изображението на Рутуно и контекста на филмите на Висконти и Фелини, ние ще го хербаризираме. Не трябва да е така. Поклонът е достатъчен, пък слава Богу. Добрите филмотеки пазят качествени копия на тези велики филми и всяко следващо поколение кинематографисти, дори кинолюбители просто, трябва да ги гледат като буквар. Точно това е буквара на екранното изображение. Благодаря ви, професор Манов. Господин Тонев, благодаря ви, че бяхте тук. Ние се връщаме при Александър Гюзелева в галерия Райко Алексиев. Дими, заслушах се във вашия разговор, замислих се за лесното и трудното в изкуството. Няма да питам този въпрос дали е било лесно Моника Попова, но тук се намираме в галерия Райко Алексиев. 150 произведения, рисунки, живопис, керамика, много впечатляваща изложба, която е в
цялото пространство, в трите помещения на Райко Алексиев, а Моника Попова е доцент по керамика, преподавател в Нов български университет, доктор по египтология, което е много интересно също така. Но сега по-малко за египтологията ще си говорим, повече за керамиката и за живописта. Благодаря, че ни поканихте тук. Много се радвам, че сте тук. За мен е чест. Колебали сте се дълго време в своя път между керамиката и живописта, а в крайна сметка ги съчетавате. Не в крайна сметка, но от самото начало се опитвате да ги съчетаете. Какъв беше този избор, който стоеше пред вас? Аз първо съм рисувач, а това, че се занимавам с керамика и живопис, но за мен дори това, което виждате, не е живопис. Може би единствено само в една от картините среща има живописно поведение, но навсякъде е рисунка. А керамиката, озовах се в керамиката от любов. Един мъж, втори мъж, накрая собствения ми мъж и той в керамиката. И професор, академик, разбира се, не професор, Светлин Русев, моето ателие беше до неговото. И може би 10 години всеки ден ми повтаряше, не, ти трябва да почнеш да рисуваш. И така от срам... Го послушахте. Да. Реших, че трябва да пробвам и като започнах, аз не можах да се спра. Но наистина, той много преди мен е прозрял, че изразното ми средство е рисунката. Значи към керамиката ви води любовта. Любовта присъства и в много картини. Тук в много, не само в картини, тук има пък едни заключени керамични сърца, керамични сърца в... Поне аз така ги виждам, заключени в клетка. Ами, в такова състояние съм се чувствала тогава, защото това са проекти, това са картини и керамика от 12 изложби, от 12 проекта. В рамките на 20 години, 25 са случвани тези проекти. Като от всеки проект имам по една, две, три работи максимум. И това е пластика, която, композиция, която е представена в галерия Рида. Целият пот на галерията беше покрит с едни сърца в клетки. Но... Така се освобождавам. Всъщност така освобождавам сърцето си, като всичко, което преживявам в този момент, болка, щастие, го материализирам в рисунка или в материал. Това е всъщност втората ви ретроспективна изложба, да. Така да озаглавим ретроспективна. Аз като влязох имах чувството, че тези произведения са правени специално за Райко Алексиев, а то всъщност не е така. Всеки български художник, всичко, което прави, е с надеждата да го покаже някога в Райко Алексиев. Това е най-прекрасната галерия, за мен дори и на Балканите. Купнеш на всеки един художник е да се представи в тази галерия и работите винаги изненадват, защото от дома седат по един начин, в ателиетата съвсем по друг начин започват да въздействат в галерията. И тотално изненадана съм. Много беше трудна подредбата между керамика, рисунка, малка и голямо формат на рисунка, но надявам се да се получи. Поне и аз така усещам, че вакуума действа. Всъщност това е заглавието вакуум. Защо вакуум? Какво влагате в тази дума, в този смисъл? Да. Аз много обичам кратки имена, напълнени със смисъл, въздействащи с те две ута вътре в думата. Много женско понятие, много крайно като усещане. Усещане също така за друго пространство, за друга среда. И така се и надявах всеки, който влезе, да остане без дъх, без кислород. Това е и закодирано в тая дума. И през цялото време ме провокираше тая дума. Просто си я следвах. Много исках тя да ме води и да постигна поне малко от това състояние. Аз като влязох, получих усещането не за вакуум, напротив, толкова изпълнено с цвят и произведения, още от вратата на галерията. Точно обратното усещане за пълнота, за цвят навсякъде. Ами той в тази дума има и двете крайности. И както е и смърт, така и живот. Тоест, хората, като влязат, усещат и тая болка, с която са правени голяма част от нещата. Аз обикновено рисувам, когато ме боли. Вчера Иван Коликов ме попита, ама ти май постоянно рисуваш. Значи постоянно те боли, така е страшно. Да. Обаче пък аз имам едно друго градивно чувство, че изкуството накрая не трябва да прехвърля болката върху публиката и подсъзнателно винаги това работи в мене. И погледнато без човек да знае историята на тези работи, винаги изпитва щастие и
Тоест, изразното средство, което ползвам, определено тушира болката ми. Съвсем съзнателно го правя. Добре, много ви благодаря. Остава да поканим и нашите зрители. Открита от 5 февруари изложбата и продължава до 27. Има време, но така да не отлагайте. Благодаря много. Благодаря и аз, заповядайте. Дими, към теб. Благодаря ти, Шани. Преди да започнем разговор ни с най-отрици за зимното издание, би го нарекал, на Мастер Арт, нека да видим няколко културни предложения от нас за днешния ден. Внучката, от кога се занимава с тази работа? Тази вечер в Дома на киното може да гледате филма «Жажда» на режисьорката Светла Цоцоркова. Историята ни среща с майка, баща и 16-годишния им син, които живеят на хълм в края на селото. Перат чаршафи от хотелите, а водата спира непрекъснато. Пристигат двама сундьори, баща и дъщеря, които трябва да разрешат проблема. Хармоничният свят на семейството се разбива. Всеки обича и ненавижда всеки. Жаждата за любов е толкова голяма, че само смъртта може да я отоли. Участват Моника Найденова, Светлана Янчева, Ивайло Христов, Васил Михайлов и Иван Бърнев. Началото е в 20 часа и 30 минути. А в Народния театър ви очаква спектакълът «Страх за опитомяване» от Оля Стоянова и под режисурата на Стефан Спасов. В пиесата «С разбиране и чувство за хумор» се разказва историята на четирима души, опитващи се да разберат причините и поводите за провалите си в живота, да изкажат омразите и любовите си, но и да видят смисъла на втория шанс в живота на всеки човек. А защо не и да ни накарат да се замислим за тихата, но силна мъдрост на доброто и човечността, а също и за възможния изход от страха за опитомяване. Началото е в 19 часа. Точно това е идеята пред непознати. И така, посещаваме се на филмовия фестивал Master of Art с наш специален гост, господин Найо Тицин, създател и своеобразен гуру на този фестивал, който сега излиза в един зимен онлайн формат. Точно така. Започваме годината с зимно онлайн издание на Master of Art, филмовия фестивал Master of Art, посветен изцяло на документалното кино за изкуство. Стартира на 12 февруари, петък, други ден, в платформата за видеосподеляне netera.tv+, където зрителите ще могат да видят 30 пълнометражни филма и още към 17, мисля, че бяха късометражни филми, всички посветени за изкуство. И кога, като слушах предишния ви разговор с професор Манов и с Иван Тонев за италианското кино, в крайна сметка, веднага да кажа, че италианското кино отново е много силно застъпено в нашия фестивал, с един прекрасен, премиерен за българската публика документален филм «Клаудия Мистериозната». Става дума за Клаудия Кардинале, а този израз Клаудия Мистериозната е на Федерико Фелини, който използва този израз в тогавашния трейлер на филма «Циркът». Клаудия, която си я делят Фелини и Висконти в началото на 60-те години, за тях също имаме документален филм «Фелини срещу Висконти», дори на същите режисьори, които представят филма «Клаудия Мистериозната». «Фелини срещу Висконти» е филм, който в София беше показван преди 4 години, преди 5, може би 6, вече не помня, 2016 година, на първото издание на Master of Art, и тогава филмът взе наградата за най-добър филм за кино. Тъй като в нашия фестивал, във всяка категория отличаваме най-добрият за съответна категория, а съответните категории са разделени на съответните изкуства. Така че италианското кино е по този начин застъпено и наистина голямо удоволствие да се потопиш в онази атмосфера и да някакси да станеш по-близък с тези хора. Защото едно е, разбира се, досекът с изкуството им, което е първото, с което сме се допряли, с което сме се срещнали, но после да разбереш и да влезеш в техния начин на мислене, в техните вълнения, в техните проблеми, защото едно е на екрана, всичко е красиво, пепел от рози, а всъщност дълбоко душата на тези хора въобще не са само
рози. Сред филмите, които искам да подчертая, може би сега е момента... Мисля, че гледаме Хлябът наш на същен момент. О, прекрасен канадски филм. Това, което ме изненада, е, че голяма част от филмът е посветен на една българска следа. Има една българска следа. Това е на мрежа хранителни магазини. Така, да. Която разказва всъщност за тяхната мисия от вече 10 години да приобщава и да създава нови общности покрай месенето на хляб, покрай забъркването на тази магия. Знаете ли, един човек във филма казва, хлябът това е единствената метафора, която можем да изядем. И наистина, този филм е едно обяснение в любов към хляба, който в днешно време е много повече по някакъв начин направо отхвърлен или загърбван заради някакви модни диети, тенденции, работи, диети и така нататък. Но всъщност, ако се замислим и се върнем назад, това и което филмът показва, хлябът е символ на прогреса, хлябът е символ на протест през 60-те и 70-те години. А пък и на плътта Христова, в смисъл на религия. Всичко минава първо през хляба. Не случайно. Нали? Тоест, всичко друго може после. Прекрасен филм и много се радвам, че има българско участие в този филм. Да, ако искате да включим едно друго българско участие, което ни дебне от виртуалния си кабинет, това е живия класик Андрей Кулев, който е на пряката ни линия, който участва с един изключително приятен, смислен филм «Човекът с лулата». Лични поздравления от мен, аз естествено съм го гледал, защото това е наистина както трябва да се прави от един аниматор или от един колектив от аниматори за друг голям български аниматор. Едно уважение, една приемственост, която някакси много рядко забелязваме по нашите краища. Здравей, Андрей. Здравейте, господин Стоянович. Много ви благодаря, че така представяте нашия филм. Искам да кажа, че това е дебют за живия класик, както вие казахте в документалното кино. Искам да благодаря също на господин Тицин, който имам честа да познавам от, както се казва, от съвсем малък и в продължение на дълги години бях слушател, тъй като Найо беше и е виртуоз, пианист, надявам се все още е. Аз дълги години слушах неговите произведения и знам с каква любов и усърдност той се отнасяше към това изкуство и към всички останали. Повече по акордеона се е посветил, но да. Да, и в този смисъл исках да кажа, че наистина това е един абсолютно логичен преход към този великолепен фестивал Master of Art, който имаме така удоволствието да присъстваме и ние. Искам да кажа, че това са, както и вие споменахте, това са много важни филми. Тяхното намиране е много сложно, а събирането в една обща селекция още по-трудно. И в този смисъл това е нещо много важно за хората, които обичат художественото документално кино. Точно така, абсолютно съм съгласен. И много е важно човек да намери своето място. Ето, както в случая говорим за италиански филми, канадски, най-различни, полски, сега ще говорим за тях. И е много място да има стойностни, равностойни представители и на българската, в случая документална школа, така че в крайна сметка ние всички да си видим мястото, да се съпоставим с най-добрите. Това много, много приятно изкъртва нашата провинциална отнесеност. Така е, абсолютно сте прав. Абсолютно сте прав. Затова се радвам, че филма е там и още веднъж благодаря. Филма, може би, само две думи още, да. Че филма е подкрепен от НФЦ, Столична община, Magic Shop и включително и БНТ, която може би в някой момент хубаво ще го излъчи. Много се надявам. Аз също благодаря ви, господин Кулев, и успех. Ще влияем както можем на журито, така да получите полагаемото ви се уважение. Шегувам се, разбира се. Разбира се, не. Аз искам да кажа, че изключително се радвам за този филм и че можем да го представим и сега на онлайн изданието, защото той е много естетски филм. Много естетски. Много естетски, пипнат, заснет от Цвет Лаганева по невероятен начин.
Светла Ганева. Монтиран от Зорица Коцева по също прекрасен начин. Разбира се, цялата ръка на Андрей върху това произведение е много важна като режисьор. Един естетски филм, който просто... Разбираш, че няма... За естет, за един изключителен творец. Иван Веселинов, да кажем. Името, да. Все пак, да се вие... Точно и бягство от някакъв битовизъм и от това, което много често документалното кино навлиза. Знаете ли, в последните години забелязвам, че когато един документален филм е направен много добре, документален филм за изкуство, или за творец, или за произведение на изкуството, а кога много пъти самият филм също се превръща в произведение на изкуството. Ново произведение на изкуството. Разбира се. Което е истинска наслада и удоволствие, когато видиш такъв филм. Такъв филм, примерно, е друг канадски филм, който искам да... Монреал в светлината на спомените. Разказва една страхотна инсталация. На огромни стени от сгради се правят огромни прожекции вечер. Спомени от историята на Монреал. Един вид градът оживява със своите спомени пред очите на гражданите на Монреал. Естетски проект, представен по естетски начин, заснет по естетски начин и просто те отнася отнасяте наистина, те отскубва от битовизма. Аз не съм го гледал, но с голяма радост. Това е един от първите филми, който съм си подчертал в списъка. Подчертавам ви го и аз. Да. Гледайте но го. Но пък съм гледал филма за Варшава, да кажем и за него. О, Варшава, прекрасен филм. Изключителна история. Режисьор Ерик Беднарски, който преди 4-5 години също беше на нашия фестивал с друг филм и спечели награда за филма Неон. Но сега го виждаме в... Това е... Потресаващо е това. И това е, нали, да кажем, това са любителски кадри, това са които любителски не са излъчени от някакви кадри, хора, които да, не са виждани до сега. Да, пазени от семейството на любителя, който е снимал. Това е киноархеология, която, за разлика от другата археология, така да кажем, по земята, която се рови, тук няма нужда да си представяме хората как са изглеждали, как са се движили, как са живели. Тях ги виждаме. Историята накратко се базира върху 10-минутен любителски киноматериал на 8 мм заснет в началото на 40-те години във Варшава и целият разказ на документалния филм Варшава разделен град представя всъщност концепцията на нацистите как искат да заличат освен варшавското гето и изобщо нов немски град. Тоест Варшава като столица на окупираната Полша да бъде заличена. Филмът е селектиран в две категории. В архитектура и в изкуство и власт. Тъй като и за двете става дума вътре и мисля, че има голям шанс и в двете категории. Но както знаем, Полска не сгинела, така че всичко е наред някакси. Да. Да обобщим, имаме една минута, да. Буквално имаме страхотни и за Немчик. За Немчик също което прекрасен мен е много полски архитект. Много обичам аз. Да строиш църкви в комунистическа, страхотно, католическа Полша е истинско предизвикателство. Но искам да кажа покрай българският филм, че тази година като наш партньор в фестивала, освен традиционните ни партньори, Столична програма Култура, Национален филмов център, Национален фонд Култура, Аурубис, които дават голямата награда, тази година наградата за най-добър български филм ще бъде връчена от един нов наш партньор. Това е... Не мога да ви подскажа. Институтът за култура, Български институт за култура към министъра на външните работи, които прегърнаха идеята да ни станат постоянен партньор в това да дават за най-добър български филм за изкуство наградата в Държавен културен институт към министъра на външните работи. И последна новина, да. Това беше едната, последната новина, тъй като предишните години имахме една социална такава посока да партнираме и да каниме хора от дома за възрастни хора
за артисти, но тъй като тази година е по-сложна ситуацията и тъй като новите смарт телевизори имат възможност да се включат към приложението на НТР TV, ние ще подарим такъв смарт телевизор на Домът за ветерани на изкуството и културата, за да могат те да се насладят от Дома за ветерани в София, на ветерани на изкуството и културата в София, да могат да се насладят на онлайн изданието на Master of Art. Прекрасен. Това е един малък жест от наша страна. Гордея с вас, господин Тицин. Защото... Това са наистина тези малки жестове променят нашата отвратителна реалност. Да, точно така. По някакъв начин да помогнем на хората да станат част от тази общност, която обича изкуството. Не случайно и тази година нашият слоган е «Нека изкуството бъде с вас». Нека изкуството бъде с вас и искам последен въпрос, нищо, че сме закъсали времето. От кога изкуството ще бъде с нас? От 12 февруари, петък, на платформата Netera TV. Всички смарт телевизори могат да си инсталират приложението, да се абонират. До 28 февруари могат да се насладят на множество документални филми за изкуство. Някои от тях вече са премирани на предишни наши издания. Но големият плюс и шанс с онлайн изданието е, че могат зрители от цяла България да гледат. Така, а не само от София, Пловдив, когато фестивала се реализира на живо в кината. Аз лично съм се абонирал, както не се съмнявате. И вече към края на фестивала ще ви викна да направим анализ на заглавията. Благодаря ви и на добър час. Много благодаря. Буквално преди дни българското мецосопрано Светлина Стоянова дебютира на сцената на Болшой театър в ролята на Розина от Севилския Браснар. Тя не е навършила още 30 години, но е един от най-перспективните български гласове на световната оперна сцена. Веднага след Москва ще можем да я видим и в София в спектакъла «Пепеляшка» на Софийската опера 26 февруари. Ден след дебюта си в Москва, Светлина разговаря с Миглена Стойчева за странните обрати на съдбата, които свързват живота и с операта. Поканата за дебюта в Болшой театър идва като изненада. Светлина и досега не знае къде са я чули и как са я харесали от дирекцията на Болшой. Страхотно мина. Бях толкова развълнувана. Чувствам се чудесно сега. Изпълнена съм с много хубави емоции и леко уморена, което е нормално. Но много съм щастлива на тази историческа сцена да стъпя, да направя такъв страхотен дебют в тази роля, която толкова обичам. Само до преди 6 години името на Светлина Стоянова е неизвестно на широката публика, защото вместо нас тя учи в Глазгоу. Отидох в Глазгоу, за да уча психология и музика. Ми беше специалността, две специалности в Глазгоу Юниверсити. И там психологията много ми харесваше. Музиката не ми допадна твърде, тъй като беше само единствено теория. Аз бях прочела, че ще има пеене, а те ми казаха, че чак след третия курс ще имаме някакви уроци по пеене. Светлина е на път да се откаже от музиката, но и се иска да намери хор, в който да продължи да пее. Така открива на картата на Глазгоу, къде се намира консерваторият. И отидох там с едно мое CD, което беше с сола, които съм пяла в радио хора. Имах препоръка от майсторто на видео препоръка, която отдолу бяха сложили субтитри. И им каза, здравейте, искам да пея, какво да правя. И те ме погледнаха така малко странно и казаха, трябва да кандидатстваш. Аз казах, аз не искам да уча пеене, аз искам да уча психология, както си уча в момента в университета, а тук да се присъединя към хората. Ми дадоха имейла следователно на секретарката на шефа на департамента. Той се свърза с мен, след като чу CD-то ми. Каза, че е много впечатлен и каза, че вижда в мен голям потенциал и към средата на 20-те той ми обещава, че ще имам кариера. Светлина знае, че търпението е едно от важните качества за нейната кариера. Да,
нетърпелива съм, защото искам да пея всичко. Искам да пея в Дон Карлос, искам да пея всички тези роли, но трябва да бъда умна, защото за да може гласа ми да е в добро здраве, докато порасне на такава за тези партии достатъчно много, трябва сега да пея това, което е най-идеално за гласа ми в този момент. Всеки певец трябва да се наслади на репертуара, който е за гласа му в този момент, защото ако си на 20-30 години, ако вече пееш Верди и по-тежък репертуар като цяло, какво ще пееш като си на 40-50 години? Същите тези роли. По-интересно за мен е лично да минеш през целия репертуар, който гласът ти може да поеме. На финала на разговора ни Светлина ме изненадва с признанието, че не е от певците, които са фокусирани само върху музиката. Убедена е, че за добрия певец е важно да има и други интереси. Аз обожавам астрономията, чета много за такива неща. Сега съм започнала да си отглеждам цветя вкъщи, занимавам се с йога. Имам и достатъчно много други интереси, които са извън музиката. Най-актуалните търсения на цвета на пловдивската живопис са събрани в общата изложба «Живописта сега». Повече ще разберем от Влади Севов, който с това прекрасно синьо сако великолепно се вписва с експозицията около него. Чудесно е, че и аз успявам да се впиша в толкова много цветове. Именно това, вероятно, е целта и на кураторката на изложбата от много цветове да постигне едно общо усещане за нивото, състоянията на Пловдивската живописна школа, която знаем през десетилетията е страшно много прославяна. Дали и сега устоява на това ниво, на това задължаващо наследство, обръщам се към кураторката Моника Роменска, която започна всъщност тази поредица с графиката сега миналата година и сега продължава с живописта сега. Здравейте! Добро утро или добър ден всъщност? Добър ден, по-скоро. Пловдивската общественост всъщност е длъжник на художниците, защото по време на Европейската столица на културата беше показано какво ли не от всякъде и никой не се сети, че всъщност Пловдив е градът на художниците и има нужда, ние имаме нужда точно от това отново да заемем своето място. Стои ли тази слава още на град на художниците, както виждаме тук? Мисля, че да. Ако завъртите камерата, мисля, че ще се разбере. Ние сега се разхождаме да усетим обемите на пространството, а иначе... Как да кажа, каква слава на художници, то... Борим се да възстановим културата в цяла България. Общо взето мисля, че това е, което правим не само в Пловдив, ми в цялата страна, защото всичко останало е по-важно. Но ето, че настоящата усложнена обстановка роди някак си тази поредица да, с графиката Богу. Сега и в момента живописта. Всъщност идеята е наистина да покажем, че изкуството е живо и че всъщност това дава смисъла на съществуването на една нация и оттам нататък и на една държава, както е казал Чърчил още на времето, по време на Втората световна война, че ако нямаме култура... За какво тогава? За какво тогава я водим тая война, нали? И това се отнася за всеки един народ, независимо от това колкото е голям. Защото големината, нали, се изразява в качеството, а не в количеството. Качеството е това, което ви поведе към тази селекция, нали? Да, и мисля, че се получи, защото... Наистина, това е една изключително качествена по своята същност изложба. Кавалетна, несайен форми, живопис, двоизмерна, но в тази двоизмерност... Нещо зададено от самата... Разбира се, но в тази двоизмерност всеки един може да влезе много по-дълбоко в света, в историята и в приказката на авторите по-отделно и като цяло. Много се радвам, че успяхме да обхванем и пространството на прекрасната ни зала,
всъщност това, това и другата зала. Поне като обем със сигурност е много достойна. Да, да. В смисъл, че нали, не са само в една линия или по стените. Катерихме се и получи се и наистина изложбата е мощна, впечатляваща. Мощна? Но наистина като качество, за което най-много се радвам и изключително много благодаря на колегите, които откликнаха с цялото си сърце и с целия си талант. И това, което и вчера ти казах, че всъщност обединяващото в изложбата е не само, че всички участници са пловдивчани, ами това, че всички са талантливи. Това е основното нещо, когато е говорим за изкуство, да. Каквото и да било. И всъщност исках да покажа, че в Пловдив има много творци, много художници, които жадуват да покажат това, което правят, защото нашата работа се състои точно в това. Затова се казва вярвам, изложба. Че, вярвам, че има за и да се изложим. За, да се изложите. Вярвам, че има и публика зажадняла да види това. Възможността О, да, е до, разбира се. Възможността разбира е до 3 март. Това е, което можем да кажем за сега. А всеки, който иска да научи повече и да усети повече, да заповяда в зала изложба на зала 2019. Да, в Пловдив. Добре дошли. Благодаря ви много. Ние завършваме днешният ни културен, порция културен елексир с любимия ни град Русе, тъй като там обичаната от десетки поколения приказка на Шарл Перо Котракът в чизми оживява на сцената на Кукления театър. Режисьор на постановката е Ивайло Марков, а сценографията е на Стефка Кювлиева. Ролите в пиеста се изпълняват от най-младите попълнения на театъра. Това не е първата режисьорска среща на Ивайло Марков с Котракът в чизми. Малко различно го поставяме с различни задачи, с различен анализ. Малко искаме да го вкараме в нашата така инертна обстановка, да потърсим Котрака в себе си, да излезем от това положение, да не влизаме в тази инертност, която нашето съвремие, искаме или не искаме, не постави. Да ни обръщаме внимание, да потърсим истина, това, което нас ни кара да сме хора и човеци и да търсим спасението в него. В ролята на принцесата е Светлина Станчева. Едно същество, което също е изпаднало в една инертност, но в същото време мечтае за любовта и тя дреме така дълбоко в сърцето й. Царят се изпълнява от Мартин Пашов. Той е един изгубил се в еднообразието човек, който единственото, което му е останало, е неговата дъщеря и тя го крепи, неговата любов към дъщеря му, и това е единственото, което го държи, може би, докато не пристига Котракът и не показва на всички останали, че всъщност живота е малко по-различен и не е само ядене и спане, и че всеки има един Котрак и трябва просто да го събудим. Димитър Пишев влиза в ролята на маркиз Дю Караба. Когато ти не се занимаваш с нещата, които се случват, не им отдаваш толкова голямо значение, не търсиш вината в толкова външния свят, а знаеш, че винаги има някакво решение и повярваш, намериш тази мотивация, тази вяра в себе си, всъщност ти можеш да се справиш с всичко. И разбира се, когато срещнеш любовта, както се случва в пиесата, всъщност тогава ти имаш най-голямата сила да се промениш. Образът на Котрака в чизми е пресъздаден от Ивета Маринова. Това е прекрасно, че имам такава възможност да се сблъскам с такава роля, която да ме извади от моята комфортна зона в живота и да променя и за мен нещата, освен за, нали, публиката и за децата и за всички. Премиерата на спектакъла Котракът в чизми на Русенския куклен театър е тази вечер от 18 часа. Маркиз Дю Караба! А, да ще! Не забравяй, че си изкотена за великата! Това беше от нас за днес. Утре продължаваме по-силни от всякога, а сега останете и с по-добрите новини, а именно новините на БНТ.